Здрасти, хора! Добре. Това е второто видео, което се пробвам да включи самолета. Така, показвам ви технологиите. Доста далече и нагоре лети, но той може много леко ще ви го издигна. Опа! Е така само ще направим. Свали. Айде сам. Сори. Какво стана? Така. Така, както виждате, той сега ще излети доста нагоре. Не. Така. Майче падна някъде, където не трябва. Тук ще го фърла. Да, по-лесно да се виж. Опа! Не! Опа! Тук тъпо направо. Пас. Извинете. Така. Започваме отново. Отрезан легалка цветето. Внимателно е самолет. Розата. Край. Убихаме. Опа. Добре. Ще поставяме там. Ти отивай. Както виждате. Значи, на самото хеликоптерче, якото му е, че той може да се превъртва и може и да не. Така че, гледайте отново на киното сте. Така, 3. Опа, съм го изключил. Както виждате, името на самото е Black Spider. Хоп! Ще се отдалечиме. Не, дрон! Не. Брат ми има такъв дрон, че... Така. Не! Майко, миличка! Майко! Мали, сори. Но извиняй, самолет, добре ли си? Това пак какво е? Не е нищо. Добре. Ще отново. Добре. Ще се видиме отново след като изключим. Извинете. Ще закрия за малко камерата и ще се върна след малко. Така, това беше от моя самолет. Чао.